Запази равновесие и дори опита удар, който обаче за негово съжаление бе блокиран. Шанс за Ботевраца, центриране и топката попадна крака на Маринов. Встрани от вратата. Със сигурност и вратарите биха имали затруднения в мъглата. Възможно за контратака в полза на Ботевраца. Ето го центрирането. Ще има ли удар тук, който отново блокиран от Иван Арсов? Пак шут, спасяване! Ще има ли гол? Двойно спасяване на Димитър Шитанов. Нов удар този път, топката вече е във вратата. Ясно. В 9-та минута от началото на този матч феновете на Черноморец скандираха името на Никола Спасов. Сега въз шанс за Ботевраца. 1-0. Мирослав Маринов открива резултата. Отлична атака. Тя стига до Сантьяго Монтоя. Даниел Генов намира Брайан Перея. Добра възможност за Ботевраца. Брайан Мендоса от доста време не се е включил. Той удар сега с глава. Докосна Георги Георгиев топката. За да я изчисти в корнер. Иначе Мирослав Маринов, който се позагуби през второ след статичното положение. Даниел Генов за топката. 68-ма минута, 1-1 между Черноморе и Ботевраца. Късо изпълнение, може би нещо заучено. Маринов! Отново спасяване на Георги Георгиев. Шанс за контратака за Черноморе. Доста пъти сме виждали. Гаврилов за Ръпнови, прецизно подаването на централния полузащитник. Ръпнови добре успя да си овладее топката. Сега се надиграва с Октай Хамдиев. Намери позиция, от която да центрира. Мирослав Маринов има подкрепата на Брайан Мендоса. Маринов задържа изстрел на Маринов с левия крак. Спасяване на Петър Дебърлиев. Качествено изпълнение от страна на Мирослав Маринов. Качествено. Е правилно. Никакъв умисъл в действията на защитника на Ботевраца. Ръка, която не увеличава обема на тялото и така нататък. Ето го ранния шанс отново за Ботевраца. Мирослав Маринов. Още един опит. Сега Ферарсо. Хубаво изпълнение на Ферарсо. Отлична изява обаче Иван от Иван Дичев. Даниел Генов с нещо заучено към Мирослав Маринов. Ах, какво е изпълнение на Маринов. Топката среща гредата. А това определено можеше да е един от истинските... Безкомпромисно спрян от Мартин Кавдански. Нацени сякаш техниката си крайния защитника. Кавдански показва забележителна скорост и ще участва в тази атака. Мирослав Маринов. Право в Дичевски. Подобно подаване, разбира се, че има кой да го пресече. Мартин Атанасов ще се включи след малко за Ботевраца. Отлично подаване. Маринов. 3-2. Ботевраца отново излиза напред. Мисля, че няма какво да спре в този случай, врачани. А Мирослав Маринов. ЦСКА. Днес място от първата минута получават Луис Суарес и Мартин Кавдански, които оформят двойките централни бранители на домакините. Момент на суматоха в наказателното поле на Иван Караджов. Изстрел, който е точен, но пък не предизвика. Ботевраца като отбор, който до голяма степен е замесен, хайде да не казвам, в битката за оцеляване. Защото така или иначе сме на ранен етап все още от целия сезон, но като отбор, който се намира във втората половина на таблицата, отбор, който със сигурност няма достатъчно точки, за да бъде. Вече днес припомням, че се завръща в игра за броя след изтърпяно наказание. Мирослав Маринов, това центриране не е никак лошо и то намира Венцислав Христов, чийто изстрел с глава и настрани от вратата на Иван Караджов. Вдигнате флаг за засада. 8 от тези 9 резултата са при победа на 0 за някои от двата отбора и 1-0 в равенство. По-просто казвам, много рядко и двата тима се разписват, когато Арда играе. Маринов. Мирослав Маринов. Получи от картон в края на първото повреме. Антони Георгиев за Йохан Вълбоена. Вълбоена обратно за Маринов. Центрин от Маринов. Брайан Перея го атакува. И това е аут.
Сякаш освен, че изрита топката Бран Перея, изрита и Омар Сако, но с умисъл единствено в Христов. Центрирана от Том, Омар Сако е стабилен във въздуха. Сако също е от хората, чието представяне изглежда положително днес. Удара, който опита футболист на Ботевраца, отиде като пас за Мирослав Маринов, корнер за Врачани. Това е първият корнер през второто по време. Две вече и половина. Само един сега да проследим тази атака. Ще има ли удар? Отново Колев, много технично към Мирослав Маринов. Ще има постоянно центриране. Автогол и 1-0 за България. Ето че и съдбата ни помага тук. Автогол на но както казваме, надежда умира последна. Видяхме, че Турция вече така са поизморени. Има възможности отново. Маринов ще центрира най-вероятно. Възможност е Кристиан Колев, страхотно изпълнение и отлична намеса на вратаря Елмас, който май се удари в градата в коляното, но на топката към Колев, който бе доста. Но виждам, че и турците вече не рискуват, играят на сигурно и чувстват топката тук Ортакая. Така че отново Маринов. Трето поредно добро влизане. Възможност сега се стреляне. Тук заби топката в земята. Можеше по друг начин да отиграе Ники Златев. На сметката на Ботевраца. Могат ли врачани да стигнат до втори гол обаче? Мирослав Маринов дублиран от Петър Кепов. Добро подаване на Мирослав Маринов към Даниел Генов. Спасяване на Даниел Нумов. В последствие обаче Бран Перея демонстрира своята класа. Копвайки техничното. Бетис, който точно в този момент започва своята среща. Тук първата изгодна ситуация пък за Ботевраца. Сериозен пропуск. Можеха да се възползват и поне да направят. Да, ето мисля, че го виждаме Асен Митков с номер 8. Не знам защо ни показаха обаче, че се е извършила тази смяна. Продължава нашата атака. Шут право в ръцете на вратаря Хасанов. С номер 18 нашия гост спомена, че са много. Влезе след почивката Мирослав Маринов. Той чури сега ще има ли изстрел на Хаджа. Тук Маринов с пета за Бран Перея. Удар от Бран Перея, неточен. Неговите 6 гола впечатляват.